И здравейте хора, аз съм Селян. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах наскоро. Филмът се казва Операция Червено море. Филма се разказва, т.е. филма е от 2018 година, мисля, че, и се разправя за китайските военно-морския флот на Китай. Това е китайски филм, които спасяват принен кораб от пирати в района на Сомалия. После се извикали в една измислена там. Той е базиран на страна на Йемен. После проверих. Филм е по действителен случай, само да вметна. После са ги извикали, имат сънародници в тази държава, в Йемен, за да ги спасят от терористична организация, защото е избухнала гражданска война. Терористите обаче искат да вземат едно специално, така да го наречем, вещество, което прави мръсни бомби. За да прави мръсни бомби. Гледайте филма, но основното съм ви разказвал. Гледайте филма, интересен е, с субтитри, може да се изтегли от интернет и да се гледа онлайн. И това е. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, за да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram, в описанието към моя Instagram профил ще има линк в описанието към моя Instagram и към моя геймърски канал. Там качвам игри в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Селян и до нови срещи. Чао, чао!